Сега ще ви разкажа приказката за Паисий Хилендарски. Историята българска волшебна, събрал си, описал си я ти, за да мога днес аз да погледна и да познавам своите предци. В далечната 1722 година в образовано семейство с много деца среща още една мъжка рожба. Едва ли някога някой от родителите на това момченце е можел да предположи, че точно той ще се превърне в основоположник на българското възраждане. Като дете малкият Петър бил много любопитен и обичал да слуша историите, които разказвали старите хора. Разкази за славното минало на България, за царе и герои, за битки и победи. С всяка нова дума, която той научава, сякаш усеща връзката си с нещо по-голямо, със своя народ и с неговата история. Тези мисли го изпълвали с надежда и желание един ден да направи нещо значимо за своя народ. Той вярвал, че знанието е ключът към свобода и трябва да помним миналото, за да изградим бъдеще. Когато стана на 23 години, Петър постъпил в Хилендарския манастир в Атон. Там той станал монах и получил името Паисий, а Хилендарски получил в названието на манастира Хилендар. Роден в трудни времена, когато българският народ бил под османско робство, Паисий усещал с цялото си сърце, че е изгубена паметта за миналото на неговата земя. Хората вече не знаели за великите дела на техните предци и всеки изминал ден все по-малко се чувствали като част от своята собствена история. Един ден Паисий решил, че трябва да направи нещо за своя народ. Той не можел повече да гледа как българите забравят славното си минало и започват да се срамуват от себе си. В ума му се зародила голяма идея да напише книга, в която да разкаже за историята на българите, техните победи, царе и светци. С малко пари и много смелост Паисий се отправил на дълго пътешествие. Той обикалял различни манастири и библиотеки, където търсил старинни книги, ръкописи и хроники, събирал сведения за славното минало на българския народ, за велики царе като Симеон и Асен, за битки и победи, които някога изпълвали българските сърца с гордост. След дълги години труд и молитва, Паисий завършил своята велика книга, която е нарекал История славно българска. В нея той разказвал за героите на България, за тяхната култура и вяра. И така, трудът на един монах Паисий Хилендарски положил началото на възраждането на българската нация. Но книгата била не просто сухо изложение на исторически факти. Тя била зов към всички българи, за да не забравят кои са и да се обединят за бъдещето на своята земя. Когато се вършил своя труд през 1762 година, в Селградския манастир, където се бил преместил, Паисий не се възгордял. С още по-голямо смирение започнал да обикаля страната
носил със себе си историята и я четял на всеки, който иска да я слуша. От село на село, от къща на къща, неговите думи вдъхновявали хората и те отново започвали да се гордеят с българския си корен. Историята му продължава да живее и до днес, а името му остава завинаги записано в сърцата на българите.